Наистина е до мен. Елин Топозаков със сигурност доволен от трите точки, но сега ще анализираме играта с него. Господин Топозаков, на първо място честита победа. Трудно се стигна обаче до нея. Ами смея да твърде, че в цифрово изражение изглежда трудно, но като цяло контролирахме мача. Радващото и за мен е най-доброто е, че не допуснахме никакви, абсолютно никакви проблеми в нашата защита. Говоря като цяло отборно. Отделно от това, нали, още и първото по време, дори когато бяхме с числено равенство на терена, ние мисля, че бяхме по-креативният отбор, по-атакуващият, създавахме така доста положения, които по една или по друга причина пак пропиляхме. И вече второто по време беше ясно, че ще бъде, така да кажем, игра на нерви. Естествено, след като Верея бяха човек по-малко, нормално беше така да бъдат още по-прибрани и за нас да стане още по-трудно, но дали с един или с три гола, важното е, че взехме трите точки. Всъщност казвате, че след като Верея е останал с човек по-малко, е било по-трудно. Не ви ли улесни пък напускането на Елиаш, който е може би най-добрият, най-класният футболист на Верея? Ами вижте, мога да се разгледа от две страни. Когато един отбор му изгонят човек, сигурно се мотивира така и играе доста по-концентрирано, доста по-дисциплинирано, надхвърля дори и силите и възможностите, така че може да се каже и така, че най-вече ние имахме числено преимущество, но в случая, когато така бяха силно прибрани Верея пред наказателното поле, наистина за нас стана малко по-трудно, след като и терена така се влоши състоянието, топката вървеше вече по-трудно второто по време и нямаше как ние да я движиме толкова бързо от един другия фланг, каквато не беше идеята да пробиваме и да имаме флангови атаки, оттам да завършваме с удари посока на вратата. Така че най-вече изгонването на Елиаш може би ни е помогнало със сигурност, но важното е, че ние бяхме непримирими, ние бяхме които повече търсиме победата. Има върху какво да работим, но общо взето бяхме активният и заслужаващият отбор победата днес. Преди матча призовахте за отговорно поведение, за концентрация. Имаше обаче един момент, в който Аденичи излезе сам срещу Караджов и не успя да го преодолее. Това загуба на концентрация ли бе точно или как си го обяснявате вие? Не, имам друго обяснение, но трябва да се работи. Всеки се случва да пропуска такива положения. Може би в нашия отбор така зачестиха и натежаха последните матчи, но в крайна сметка конкретно за Батунде, един човек, който последните 6 месеца израсна страшно много. Преди 6 месеца така, той беше в резервите, беше така в бъдещето се мислеше за него. Сега той се разви, стана основен играч, извоюва си титулярно место. Нали, в крайна сметка, нека да бъдем малко по-така търпеливи, каквото зависи от нас като тренерски щаб. Естествено, че върху това ще работим и не може да така с лека ръка да пропускаме толкова чисти положения. Завърна се Димитър Пиргов след наказание. Веднага си пролича неговото присъствие на терена. Толкова ли е важен? Наистина ли в толкова важен футболист се превръща той за Левски? Ами за него горе да уважи същото. Той е стигнал до националния отбор с постоянни игри, с така една стабилност отзад. Без да изключвам и неговия заместник, който беше в предния матч, Сърджан Лукин, който се представя на изключително добро ниво. Просто се радвам, че в центъра, в сърцето на наша защита имам така избор, който смея да твърдя, че не мога да сбъркам. Естествено, винаги може да подобряваме нещата, особено в изнасянето на топката и така нашите защитници да разпределят по-добре така началните атаки, които подхващаме от нашата половина. Още един мач до края на годината, домакинство на Нефтохимик, който вчера пък постигна най-изразителната си победа от началото на сезона. Могат ли бургазли да ви изненадат по някакъв начин? Надявам се не. На нашия стадион, така с самочувствието, особено си с днешната победа и играта да в по-голяма степен, мисля, че ние трябва да бъдем така, както би трябвало да изглежда Левски на Герена. Отчитам факта, че да, Нефтохимик им трябва точки, но ние сме твърдо решени да завършим годината по най-добрия начин с успех на Герена и с нови три точки. Добре, благодаря ви за това мнение, желая ви успех и всичко най-добро. Уважаеми зрители, чухте мнението на доволният наставник на Левски Елин Топозаков. Съвсем след малко очакваме при нас и Александър Томаш, а също играчът на матча.